Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как да забавите само части от един видеоклип. За това ще ви трябва към тази Studio 7. Ето тази програма, която виждате в момента. Може да я свалите от Замунда безплатно, да я кракнете и да я ползвате колкото искате. Сега, първото нещо, което ще трябва да направите е да цъкнете на Import Media. След това изберете клипчето, което искате да забавите. Например, Let's Play Minecraft. Аз го влача тук, върху таймлайна, избирам Recording Dimensions и цъкам OK. Сега, може да зумнете чрез ето това, за да ви е по-удобно. Така, сега вижте коя част искате да забавите. При нас го пускам. Искам ето тази част, откакто започват да се появяват сините линии, когато изчезват надписите, така, и докъде искам, до тук. Примерно, просто за пример го давам. Сега, след като изберете, като влачите зеленото и червеното в различни посоки, избирате мястото, където искате да е забавено. Цъкате тук, ето на кът на малките ножички. Цъкате кът, ще видите, че ще излезне. След това цъкате на Ctrl и V, без изобщо да барате нищо. Ctrl и V едновременно заедно. Ако ви пита нещо, do you want to едикво си, просто цъкнете Yes. Сега ще видите, че клипчето е същото, но просто това е като отделна част. И сега, на тази отделна част цъкаме десен бутон, избираме Clip Speed и тук избираме колко процента от оригиналната скорост да е. Аз искам направо, например, да е 50%. Сега, това обаче ще развали аудиото ви, ще стане, нали, както става при забавен кадър. Затова, ако не искате, може винаги да цъкнете Replace Audio with Silence. И да видим какво се е получило. Както виждате, стана доста по-дълго. Да го пуснем от тук. Да видим сега. И започва да накъсва, защото клипчето е в 30 кадра в секунда. Ние го направихме 2 пъти по-бавно, т.е. с нас 15 кадра в секунда. Благодаря ви, че гледахте това. И още едно. Ако искате да забавите, например, целият клип, чакайте секунда, само да ви демонстрирам. Искате на целият клип да го забавите, примерно да стане с... примерно 70% от оригинална скорост на целия клип. Кликате десен бутон, Clip Speed и просто избирате. Много по-лесно. Ето, например, 70. И Replace Audio with Silence, не че имам аудио. Ето, вижте как изглежда. Пак накъсва, защото не е над 30 FPS. И това от мен Фузила. Благодаря ви, че гледахте и се надявам да съм бил полезен. Харесахте ли новото ми интро?